Настоящето издание на Синьо лято представя за първи път дигитално реставрирана версия на оригиналните ленти. Процесът на реставрация е реализиран с помощта на най-новите технологии и позволява да бъдат елиминирани всички несъвършенства на лентите, натрупани с времето, които се виждат на екрана. Качеството на образа се доближава изключително до оригиналното. Процесът на дигиталната реставрация позволи да се изчистят несъвършенства в образа – черти, прах, прекъсвания, петна и зранца. Също така е извършена корекция на цветовете и е премахнато трептенето на образа. Контурите са подчертани за по-голяма яркост. Резултатът от този процес на реставрация ни позволява да се насладим на легендарния сериал с качеството на образа на оригиналната версия.